Добър ден и здравейте на всички хора, които ще гледат това видео. Тази сутрин, докато четях Божието Слово, Библията, попаднах на един стих, който много ме благослови. Искам да го прочета и на вас. Може би минаваш през време, в което си казваш, че ще умреш, че малко време ти остава. Какво ще стане като умреш? Може би виждаш дори погребението си. Но искам да ти кажа какво Господ е казал за тебе. Както за теб, така и за всеки човек. Но която сега откри, че е с явяването на нашия Спасител Христос Исус, който унищожи властта на смъртта и извади на светлина живота и нетлението чрез благовестието. Когато Исус Христос, Божия Син, е дошъл на земята и е умрял на кръста за хората, за целия свят, и на третия ден Той възкръсна и сега е жив на небесата, Той победи дявола. Исус Христос победи дявола и победи и смъртта. Така че сега, когато човек умре в този свят, той може да влезе в вечния живот. Защото който и да си ти, човече, какъвто и да си, каквато и да си, трябва да знаем, че ние трябва да преминем от този свят. Ние трябва да излезем от този свят. Но има два пътя. Единият път е ада, другият път е към рая. Едното място е дявола, другото място е Господ Исус Христос. И затова тук ни се казва в този стих, че Исус Христос победи смъртта, победи дявола. Който се покае и който приеме Исус Христос, той ще има вечен живот. Който се покае и който приеме Исус Христос за своя Спасител, той ще отиде в рая. Ако не си приел Господа,